Какво представлява вашият курс Speak Online? С него избягвате някои недостатъци на чуждоезиковото обучение. Учене, граматика, писане, неразбираем материал, стрес, причинен от крайните срокове, по-малко говорене, отсъствие от уроците по различни причини и губене на материал. Освен това получавате някои предимства. Стратегии за запаметяване. С тях запомнението е по-лесно. Теорията е сведена до минимум, но това не значи, че няма да получите знания по граматика. Комуникативни практически упражнения. Писането не може да се избегне, но вие ще създавате текстове, които могат да ви послужат в живота. Например, с изпълнението на упражнението мотивационно писмо ще имате текст на английски, създаден от вас и проверен от нас, който можете да използвате при кандидатстване за работа. Упражнения в реална среда. Ние ви поставяме в реални житейски ситуации и вие отработвате реакции. Вие определяте темпото. Скоростта на учене е различна за всеки. Освен това, ние отчитаме и натоварения ви график. Повече говорене, на всяка скайп среща, говорите с преподавател, който ви слуша внимателно и поправя грешките ви. Индивидуален график. Ето един примерен график за присъствен курс по английски език. Материалът е разпределен по начин, който не е съобразен с вашата заетост. А ето и един примерен график за курс в Speak Online Info. Вие определяте количеството материал, което се взима в различните дни. Цената също е предимство. Имате достъп до неограничено количество модули, което означава, че колкото повече учите, толкова по-изгодно ви излиза курсът. Благодарим ви, че избрахте курс в Speak Online. Можете да ни се обадите, за да преминем към следващата стъпка във вашето обучение – тест за определяне на нивото. Той е безплатен. Очакваме вашето обаждане.